Гледате борсовата информация по AgroTV, аз съм Владимир Христовски, здравейте! През първата седмица от новата 2023 година цените на основните зърнени контракти по световните борсови пазари слизат надолу без изключение. Отвъд океана хлебната пшеница поевтиня с 12 долара до 329 щатски долара за тон. Тази във Франция свали 9 евро до 307 евро за тон, а тази в Украина е с минус 10 долара и стигна на цена 285 долара за тон. Котировките на руската пшеница остават без промяна на 305 щатски долара за тон. Трендът при царевицата е също надолу. В САЩ понижението е с 13 долара до 307 долара за тон. Във Франция с 10 евро до 295 евро за тон. В Русия отново нулева промяна и на нива 250 долара за тон. Цената на ечемика във Франция, която преживя чувствително снижение за последния месец, сега продължи по-леко с минус 3 евро до 279 евро за тон. В Русия за пореден път останаха старите цени от 272 долара за тон. Рапицата на Euronext следва синусоидална крива, която тази седмица слиза с минус 17 евро до нива от 583 евро за тон. Цената на нерафинираното слънчогледово олио на борсата в Ротердам загуби 15 долара от цената си до 1265 долара за тон. А тази на рафинираната захар се връща надолу, най-забележимо с минус 27,10 долара, достигайки до 534,70 долара за тон на борсата в Лондон. Под кръг зърно на Софийската стокова борса котировките са същите като през декември. Има предлагане на хлебна пшеница от производител на начална цена от 660 лева за тон. Има също така и заявки за покупка на маслодаен слънчоглед от място на 950 лева за тон. В под кръг хранителни стоки цените на основните стоки са като обичайните. Продължава предлагането на зрял фасул в чували на 2398 лева за тон и на слънчогледово олио в бутилки на 3,50 лева за литър. В подкръг индустриални стоки на Софийската стокова борса през седмицата традиционно се търгуваше с енергоносители. Дизелово гориво Е5 се продаде в диапазон от 2280 до 2864,96 лева за 1000 литра. Котелно гориво без акциз и данък добавена стойност на цена 814 лева и 62 стотинки за тон. Калев юдит таблетки се изкупиха на 48 стотинки за брой. Това беше борсовата информация. Останете с програмата на AgroTV.